Фай Раздирани, Енджи Диес, Ричард Бранкатисано, Мелани Ваехо и Ник Самсън в Звездни рейнджери. Мистична сила. Вътрешна сила. Това упражнение е по-трудно, отколкото изглежда. Оле-ле! Готови ли сте? Готови! Чудесно! Сега хванете метлите. Спуснете се. Приятели, почакайте малко. Издържа теста. Да! Браво на теб! Благодаря! Добра работа! Опитах се! Имаш напредък. Благодаря. Упражнявах се. Ела тук. Хайде. Нищо не става. Зандър. Какво не е наред? Ей, дай ми го. Добре. Ето така става. Не си ли се упражнявал за днес? Снощи беше на среща. Другите намериха време да се упражняват. Трябва да работиш повече. Зандър е загазил. Поне аз не съм. Приключихме за днес. Добре дошли. Очаквах повече от теб. Призовавам Бехемот. Готов съм за бой. Иди на горния свят, използвай земетръсните си колове да привлечеш слънчевия рицар. Изкарай го и го унищожи. Сега, върви. Да, Империс. Днес ще трябва да преминете през различни препятствия. Целта ви е да намерите и преберете 5 знаменца. Препятствията са подбрани според вашите магически способности. Дано се справиш по-добре, отколкото с метлата. Дано се справиш по-добре, отколкото с метлата. Този започва да ми лази по нервите. Какъв е проблемът между вас? Защо си мисли, че може да ни командва? Дори не знаем как се появи тук. Ей, Удона иска да ни обучава. Не съм само аз. Чип също не го харесва. За какво говориш? Мисля, че е страхотен. Ядосан си му, защото те унизи. Преживей го. Това знаме е мое. Вълшебен жезъл! Водна сила! Взей го! Браво! Страхотно! Това е мое! Вълшебен жезъл! Сила на торнадо! Взей го! Да! Ей! Някой вижда ли знаме? Ето го моето! Вълшебен жезъл! Сила на светкавица! Прибавете малко светлина и готово! Ела, притатко! Вълшебен жезъл! Огнена сила! Супер! Пойдете, Зандър! Времето почти свърши! Няма проблем! Няма да е трудно! Вълшебен жезъл! Сила на Лиана! Почакай! Сигурен ли си, че Лианата ще издържи всеки от отбора? Разбира се! Така мисля! О, не. Браво на теб, Зандър. Наистина. Грешка. Липсата ти на опит излага отбора ти на опасност. Просто тренирахме. Следващия път може да е наистина. Без тренировка магията ти ще отслабне. Ще стоиш тук, докато този жилът израсне в дърво. Дадено. Без жезъла. Всичката сила, която ти трябва, е вътре в теб. Може да отнеме цяла нощ. А аз имам среща? Вече не. Утвас, Бетут, Арборас. Хайде, дръвче!
Утвас, Бетут, Арборас. Удона? Дагерон ме накара цяла нощ да карам това глупаво дърво да расте. Не виждам смисъл. Дагерон винаги е бил честен с хората. Сигурна съм, че е имал основателна причина. Причината е, че е арогантен и тираничен. Той е учител. Но няма повече какво да кажа. Освен, че това е едно хубаво дърво. Зандър е научил нов магичен код. Дрезгав звук. Време е за отмъщение. Добре ли си? Да, просто не спах цяла нощ. Приятели, съгласете се. Дагерон трябва да си ходи. Не вярвам на ушите си. Знам каква е причината. Той ме нарочи, защото изглеждам добре. Навярно ревнува, защото сам не може да си уреди среща. Той е надменен, дребнав и стои точно зад мен, нали? Нали? Идвате с мен на една много специална мисия. Малко ще попътуваме. Доста голям влак. Така е. Яко. Всички да се качват. Извинете. Винаги съм искал да го кажа. Този влак е класика. Чуде си, къде ли отиваме? Където иде, ще е ужасно. Мустаците ми се опърлиха. Не трябва ли рейнджерите да правят това? Готов ли си, Дженджи? Добре. Готови за потегляне. Добре. Провери налягането. Проверено. Стрелката показва догоре. Да, така е. Да тръгваме. Някой друг чу ли? Пуф, паф. Пуф, паф. Някой? Ето, че тръгваме. Мисля, че ще е страхотно. Предпочитам да съм на работа. Дано, където отиваме да има къде да си дръскам ногтите. Насочваме се към Шалифар. Какво? Да не те е стегнал шлема? Шалифар е опасен. Така е. Погледнете. Прилича на магически портал. Супер! Хайде! Хайде! Да вървим! Надявам се тук да харесват котки. Малко ми боцка на лапите. Страхотни костюми! Харесват ми. Никога не ми умръзва да пътувам в измеренията. Това е магическото измерение, Шалифар. Имате нужда от тези дрехи, защото ще сте тук известно време. Ще ни изоставиш тук? Колко дълго ще стоите тук, зависи от вас. С това можете да напуснете. Добро хвърляне! Намерете билета. Той ще призове влака и ще ви върне вкъщи. Какво? Това е абсурдно. Дагерон, защо не размислиш? Ако не ви харесва тук, трябва само да намерите билета. Не можеш да ги оставиш тук. Какво ще ядат? Или по-точно, какво ще ги изяде? Късмет, рейнджери. А, и още нещо. Има още? Ще взема преобразователите. Досетих се. Не, почакай. Ами ако... Не, не, почакай. Идвам с теб. Чип, дай ми меча. Заповядай. Ей! Вижте,
Марака си от природата. Танцувай, момиче, танцувай! Айде, Зандър, отпусни се! Защо да го правя? Не е хубаво, че сме оставени тук. Дагерон ни наказва. Земетръсен кол. Това ще привлече слънчевия лицар. Къде изчезна колът? Долавя мощна магия. Спрях твоя кол. Няма да съсипеш този град. Сега, слънчев преобразовател. Вълшебен източник. Мистична сила. Сила на слънцето. Слънчев рицар. Хвани го. Ще те смачкам. Къде изчезна? Ето тук. Аз съм Корак, рицарят вълк. Ти кой си? Аз съм слънчевият рицар. Достатъчно силен ли си да си биеш с мен? Добре съм обучен в изкуството на битката. Корак, къде ли е бил? Лазерна лампа. Давай, Дженджи. Остави ги да се бият. Ние имаме задача. Да. Изглежда битката ни ще почака. Аз ще съм готов. Това беше забавно. Мисля, че му се изплъзнахме. Някой видя ли какво беше? Нямам идея. Звучеше като някакъв гигантски звяр. Каквото и да беше, не искам да го виждам или чувам повече. Обзалагам се, че Дагерон би го победил. Дагерон ни доведе на това глупаво място. Той е виновен. Как можеш да го защитаваш? Чип? Ехо? Къде са всички? Ехо? Медисън? Чип? Задър! Насам! Бързо! Той ни отвлича! Помощ! Какво ли прави? Изглежда подостря кол за печене. За да ни опече на огъня. Това е странно. Във всички книги за великани, които съм прочел, те варят храната си. Но не можем винаги да вярваме на книгите. Сандър! Това е. Да. Сандър! Какво прави? Утвас, Бетут, Арборас. Ей, чакай. Почакай. Здравей, аз съм Зандър. Защо ще ги ядеш?
Помисли за холестерола. Аз имам хубав, голям, дебел, сочен, полезен плод. Искаш ли? Къде го намери? Не сме имали такъв плод от години. Той говори. Разбира се. Бъркаш великаните с циклопи и човекоядци. Ей, големия. Там, откъдето я взех, има още много такива. Последвай ме. Виждаш ли? Утвас, Бетут, Арборас. Добро обслужване, нали? Извинете за всичко. Гладувам от месеци. Всъщност съм вегетарианец. Твоите приятели са свободни. Страхотно! Благодаря. Трябва да намерим билета и да се махнем. Това ли търсите? Този път никой няма да ме спре. С чука и кола ще смажа и разбия грозния град. Огън! Не докато съм тук. Да. О, те се върнаха. Знаех си, че ще успеят. Не съм се съмнявал, че ще се върнат. Ей! Добре дошли. Поздравление, че намерихте билета. Ти не беше лош учител. Аз бях лош ученик. Сега го разбирам. А аз знаех, че имаш вътрешната сила да се справиш с препятствията в Шалифар. Затова ви пратих там. Нов магичен код. Браво, Зандър! Заслужи си го. Сега ще ви довърша. Пригответе се. Готови? Готови! Готови! Вълшебен източник! Мистична сила! Галвит Мисто Рейнджер! Ще пробвам моя нов магичен код. Страхотно! По-силен от дърво! Вижте новото ми тяло! Не си ми равен! Добре, рейнджери! Да му покажем какво е истинска сила! Готови? Готови! Готови! Хайде, приятели! Да! Страхотно! Да, това беше върхът. Сега ще ви сплескам. Аз ще поема, рейнджери. Слънчева линия Мегазорд. Това е огромно. Страхотно. Невероятно. Ще те превърна в старо желязо. Атака с пара. Да! Вагон с дистанционно, давай! Какво е това? Не ми харесва! Огън от пеща! Фаер!
Шахмат. Това беше урокът за днес. Не сваляй очи от метлата. Това е основното. Имаш още уроци по-късно. Готов ли си? Трябва да съм. Има много строг учител. Повярвай, моя учител беше много по-строг от мен. Но се научих да го уважавам и постепенно станахме приятели. Да не свалям очи, нали? Да видим. Ролите озвучиха артистите Лидия Вълкова, Петя Абаджиева, Камен Асенов, Красимир Куцупаров. Преводач – Александър Владовски. Тон режисьор – Хачо Манукян.